Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето и по-важното от деня. Кирил Петков заяви от Садово, че до месец засегнатите от градушката ще получат обезщетения. Европейският парламент отбеляза 60-та годишнина на общата селскостопанска политика. Русия отваря пристанището на Одеса. До месец държавата ще възстанови средствата на земеделските стопани в района на Садово, чиято реколта беше силно засегната от градушка. Това заяви премиерът Кирил Петков, който заедно с министъра на земеделието Иван Иванов посети фермерите. За първи път ще има подпомагане и за производителите, чиято продукция е частично унищожена. Министър-председателят коментира и случая с контрола на граничния пункт Капитан Андреево. Чуйте. И другото, което сме направили, че ще бъдат изплатени много бързо. Защото идеята е тези хора да могат да вкарат тези пари отново, да засъдат, а не просто да чакат след време някакви компенсации. Безпрецедентен допълнителен бюджет в момента по принцип вкарваме с две нови мерки, които са близо 300 милиона допълнителни средства. Това са плюс средствата, които до този момент са били дадени, плюс COVID мярката 300 милиона. Това е безпрецедентен голям бюджет. Едновременно с това по пътя, даже с министъра, разговаряхме и за новата програма. Ще има доста големи оптимизации, които ще се случат. Така че всъщност земеделските стопани наистина се чувстват, че държавата се загрижи за тях. И най-важното, което обещаваме, е напълна прозрачност при изплащането на средства. С други думи, от тук нататък не трябва да познават някой, за да имат средствата да ги получават. Държавата ще работи с един аршин към всички. За пръв път българското правителство имаше смелост да застане срещу една мафиотска група, която беше окупирала границата. Като си говорим за нелегален внос на земеделски продукции, като си говорим за странни тестове за лаборатория, аз лично отидох в началото, като отидох там, не можах да повярвам. В тази лаборатория някой от местата не беше стъпвал човек. А лабораторията за животни нямаше една сламка на пода. С други думи, бяха едни фиктивни лаборатории до една голяма част от тях, които бяха там само за да контролират границата и вноса, кой да влиза, кой да излиза. Така че това го направихме с риск, между другото, това не е безрисково, като им спреш на едни хора, които си получали много години милиони. Още тази седмица слагаме на заместник министъра на земеделието охрана, защото първите заплахи вече дойдоха. Софийският и Хасковски административен съд отхвърлиха като неоснователни жалбите на фирмата Евроап 2011 ЕООД срещу Българската агенция по безопасност на храните. Съдът е установил, че липсват данни и доказателства агенцията да е извършвала неправомерни действия срещу дейността на оператора. Жалбоподателят е посочил в искането си, отнесено до съда, че служителите му не са допуснати да извършват товароразтоварителна дейност и да изпълняват функцията на оператор по смисъла на регламент на Европейския парламент и Съвета на Европейския съюз от 15 март 2017 година на гранично-контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево. За да отхвърли искането, съдът е установил липса на данни и доказателства в подкрепа на извода, че към дата на подаване на искането и по-настоящем се извършват фактически действия по недопускане на служителите на Евроап 2011 ЕООД да осъществяват посочените дейност и функция. Разпореждането на съда не е окончателно. Българска агенция по безопасност на храните започна засилени проверки във връзка с летния туристически сезон. Те се извършват на териториите на областите Варна, Бургас и Добрич. Обекти на проверяващите са такива за търговия на дребно с храни, подвижни, временни и сезонни обекти, с дейност кетеринг, заведения за обществено хранене, включително и намиращи се в хотели, туристически обекти, предлагащи услугата All Inclusive и други. Проверките ще продължат до 15 септември. Инспекторите ще следят за произхода и правилното съхранение на суровини и храни, сроковете на съхранение, спазването на изискванията за предоставяне на информация за храните на потребителите, както и правилното
етикетиране. Ще се акцентира на коректното етикетиране на предлаганите млечни продукти и ще се извършва проследимост на техните доставчици. Ще се обръща внимание, осигурени ли са подходящи условия за измиване и дезинфекция на работният инвентар, оборудване и съоръжения за измиване и подсушаване на ръцете, подходящо работно облекло и лични предпазни средства. Ще се следи и дали работещите лица притежават редовно заверени лични здравни книжки. На 7 юни отбелязваме Световния ден на безопасност на храните. Датата е избрана преди 4 години на Общо събрание на Организацията на Обединените нации. По този повод Българската агенция по безопасност на храните напомня, че безопасността на храните е споделена отговорност между производители, потребители и контролния орган. Схема за отваряне на украинските черноморски пристанища е договорило руското правителство с представители на Украина и Турция, съобщава московската преса. На първо време става дума за пристанището на Одеса. Турски военни части ще поемат разчистването на мините в териториалните води на съседната държава и ще ескортират корабите до неутрални води, се казва в съобщение на Кремъл, цитирано от вестника. След като корабите са зърно напуснат украинските води, те ще бъдат придружавани от руски плавателни съдове до бреговете на Турция, а оттам ще преминават през проливите към Средиземно море. Руското нападение над Украина доведе до сериозни размествания на световните пазари и вдигна цените на хранителните продукти. И понеже Украина е един от най-големите износители на зърно в света, блокадата пристанищата на Азовско и Черно море от руските сили оказа сериозно отрицателно влияние върху продоволствието в бедните африкански държави, където милиони са заплашени от гладна смърт. В тази връзка преди дни председателят на Африканския съюз и президент на Сенегал Маки Сал посети Москва, където се срещна с руския държавен глава Владимир Путин. И макар че при разговора Путин отрече Русия да има вина за продоволствената криза, той показа готовност да разреши износа на зърно от Украина. В сряда руският външен министър Сергей Лавров ще бъде в Анкара, където ще преговаря с турския президент Ердоган. Според говорителя на Кремъл Дмитрий Песков, тема на разговорите ще бъдат зърнените доставки, както и деталите за договорената с Киев схема, както и евентуалното отваряне на други украински пристанища. При откриването на пленарната сесия в Страсбург, Европейският парламент отбеляза 60-та годишнина от публикуването на първия регламент за общата селскостопанска политика. В началото на церемонията председателят на парламента Роберта Мецола припомни, че общата селскостопанска политика е трансформирала Европа и че европейските продукти са помогнали за изхранването на света. Въпреки това, тя подчерта също, че предстоят предизвикателства като нуждата от млади фермери, гарантиране на качеството на продуктите и устойчивост на производствения процес. Същевременно при зърнените култури има нарушения на доставките заради нахлуването в Украина. Блокирани са пристанища. Не могат да се намерят алтернативни пътища за износа на селскостопанска продукция в извън Украина. Това доведе до натиск, увеличаване на цени, проблеми с веригите на хранителни доставки. От името на Френското европредседателство земеделският министър Марк Фесно припомни. Очевидно ние трябва да държим сметка за предизвикателствата. От 60 години ние развивахме политиката, за да отговорим на възникващите проблеми, като устройството на територията, опазване на ресурсите, адаптирането към климатичните промени, хуманното отношение към животните. ОСП се адаптира и към разширяването, като отчита спецификата на различни региони. В своето изказване агрокомисар Янош Войчеховски призова за адаптиране на ОСП към настоящите и бъдещите предизвикателства. В един по-широк смисъл, необходимо е да се гарантира, че ОСП наистина ще продължи да допринася за сигурността на нашето продоволствие и съответно ОСП трябва да бъде променена, да бъде адаптирана спрямо бъдещите предизвикателства. Трябва да променим начина, по който произвеждаме храни днес, така че да запазим и потенциала на нашата обработваема земя. Тя трябва да изхранва и бъдещите поколения. Нека да не забравяме, че селското стопанство не е вид промишленост. Земята не е фабрика, а животните не са машини.
Председателят на Комисията по земеделие и развитие на селските райони Норберт Линс завърши церемонията, като благодари на европейските фермери за техните усърдни усилия да осигурят храна на рафтовете. Той обаче предупреди и за опасността от криза на доставките на прага на Европа в Украина и в Северна Африка. Поради това Линс призова за бързи действия за гарантиране на продоволствена сигурност, устойчивост и достъпност на достойна храна в бъдеще. Заложеният в националния стратегически план до 7% ръст на площите с биологично производство е крайно недостатъчен, защото България има много по-голям потенциал в тази посока. Критиката е на браншовата камара плодове и зеленчуци, в която членуват и много биопроизводители. Чуйте повече. Към настоящия момент около 2% от площите в България, които се отглеждат, са сертифицирани като биологични, а държавата си е поставила не толкова амбициозната цел да достигнат 5-6% в рамките на следващия програмен период. Нашия потенциал е в пъти по-голям. Това минава през съответните стимули и яснота за земеделските производители, които поемат този ангажимент. Това е дългогодишен ангажимент, който е свързан с много трудности, с намалени добиви, с увеличени разходи. Необходими са стимули, както по отношение на отглеждане на културите, така и подпомагането през различни форми на субсидиране, така и да бъде създаден пазар, възможност за достъп до пазар, както и клиентски очаквания. Т.е. потребителите да бъдат информирани за ползите от биологично чистата храна, така че те сами да търсят биологичната храна. Нов домен предоставя Организацията по прехрана и земеделие на ООН на FAO-STAT, най-голямата база данни за селското стопанство в света. Новият инструмент позволява по-лесно сравнение и оценка на тенденциите на селскостопанските структури на всички страни членки. FAO-STAT е портал с отворен достъп, който събира и хармонизира множество данни за производството, търговията и потреблението в селскостопанските сектори, най-големият икономически сектор в света по отношение на заетостта и поддържането на поминък. През последните години FAO добави все по-голям набор от критична информация за емисиите на парникови газове, използването на земята, горското покритие и инвестициите. Сега добавя структурни данни от селскостопанските преброявания, които представят точни национални доклади, проследяващи колко големи са земеделските стопанства, кой работи върху от тях и кой ги притежава. Новият домен позволява бърз достъп до информация колко ферми съществуват в дадена страна, какви са техните размери, типологията на владението, колко хора живеят и работят в стопанството. Така политиците могат да сравняват структурата на селскостопанския сектор на една страна с тази на друга или на регион, а на изследователите да анализират разпределението на размерите на фермите както на национално, така и на глобално ниво. Ето някои данни. Руската федерация има най-голямата обща площ, покрита от ферми, с 451 милиона хектара, следвана от Австрия, Съединените щати и Бразилия. Русия също има най-много стопанства, независимо от размера на 1000 души, следвана от Китай, Виетнам и Индия. Страните с най-голям среден размер на фермата са Австралия, следвана на голямо разстояние от Исландия, Аржентина, Уругвай, Канада, Нова Зеландия и Чехия. В 8 страни 60% или повече от земеделската земя се отдава под наем, а не се управлява от собствениците. Освен северните Мариански острови, всички те са в Европа, включително Франция и Германия. Холдингите, управлявани от юридически лица, корпорации, кооперации или държавни агенции, са най-чести във Франция, Уругвай, Гуам, Южна Африка, Чехия и Исландия и рядко надхвърлят 10%. Това беше всичко от централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. В програмата ни следва прогнозата за времето, както и публицистика. Не ги пропускайте. Така се разделяме. Приятна вечер!